أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Usman разияллаху анху за него разказах. Hazrat Usman, който правил последния хаджлак преди една година около, преди смъртта му, или когато този развод беше на сила, който беше неговия последния хаджлак. От това време онези хора, които измамници бяха, те започнали своята работа и Амир Муавия и знаел за тях. Се връщайки от хаджлака, муслима отказа. Муавия също с Усман дойде в Мадина и живеейки там няколко дни той се върнал и той се срещна с Усман и каза, че мисля, че развод увеличава. Ако позволявате, искам да казвам нещо. Усман каза да. Тогава той каза, първо аз съветвам, че вие да елате с мен в Сирия, защото в Сирия има мир и няма развод. Да не стане така, че веднъж да развод има и няма да имаме някаква да пазим на вас. Усман отговорил, че аз съм съсед на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и няма да изоставя това съседство, дали съм убит и тялото ми ще режат на парче. И Муавия каза, второ съвете, че една армия да изпрати от Сирия да пази на вас. И тези хора няма да даде вреда на вас. Усман отговори, нито аз толкова пари да харча на Бейтул Мал и не харесвам, че хората на Медина, имайки армия да имат вреда или проблеми. Тогава Муавия каза, третия съвет е, че по времето на последователите, ако няма Усман, че някои ще правят халиф, да ги изпратят в различните държави. Усман отговори, че как ще стане това? Онези хора, на които пророк съм се събрал и аз да ги изпратя някъде друго място. Тогава Муавия започна да се плаче и каза, че тези начини, които представих да пазят, ако ви няма да приемете тези неща, тогава да вършите толкова, да зовете в хора, че ако ще има вреда на моя живот, тогава Муавия ще вземе отмъщение. Може би хората ще имат страх от това. Усман отговорил, Муавия, каквото ще стане, ще стане. Аз няма да правя така, защото вие сте строг. Усман каза на Муавия, че си строг да не стане така, че вие да сте жесток с мусулманите. Това се плачейки Муавия стана
и каза, че аз мисля, че може би това е последната среща и излезе и каза на последователите, основанието на исляма е на вас. Усман е сега стар и мамнисите имат сила. Усман, който имаше сила, муджахид каза, аз Усман разилатаран от дома си каза на тези хора, измамниците, моя народ, да не убивайте на мен, защото аз съм вашия брат и имам владетел. И винаги опитвах да поправя нещата, дали бях на правилния път или греших. Да помнете, ако ще убивате на мен, тогава вие няма да се молите колективно и няма да се правите джихад колективно. И нито някой ще разпространява на вас нещата, когато тези хора отказаха. Той каза, аз ви казвам, кълнете се в Бога, дали вие, когато на Умар и на Абу Бакър, вие сте бяхте на едини и вие не се молихте за халифа, както вие се молихте, така как другите се молиха, и вие искате да кажете, че Бог не е приел вашите молитви, или мислите, че Бог не дава внимание на религията, или искате да кажете, че аз взех хилафа с силата на Сабия и не съм взел със съвета на мусулманите, или вие мислите в началото на халифа Бог не знаел тези неща за мен, за които той в последно време знаел. Няма да стане така. Бог е въсем знаещия. Когато тези хора не съгласиха, тогава той каза, че Бог ги брои и убива и на тях, и да не остави на никой от тях. Муджахид каза, в този развод, който участвал, Бог убива на тях. Абу Лейла Кинди каза, аз гледах на Усман, когато той беше затворен в къщата, той гледайки от на стената, гледах, о, хора, да не убивайте на мен. Ако вие ще убивате на мен, тогава колективно няма да се молите никога и няма да се воювате с враговете като едно тяло. И вие ще имате толкова развод и разногласия. Той така каза, че вие ще се имате кавки помежду си. Той сложил пръсти в пръсти и след това каза, о, моя народ, за моята вредността да не правите така, че вие да имате такава вреда, както на Ной, на Сале и на Лут, не е далеч от вас. И Усман разилата анху, Абдулла бин Салам изпрати едно съобщение. Той каза на Усман, че вие какво мислите? Какво става тук? А Усман отговорил, да не воювате, защото то е по-хубаво за вас. Мохамед бин Сирин каза, че Хазрат бин Сабит Ансари каза на Усман, тези ансар са на вратата ви и казват, че ако вие харесвате, втори пъти не ми се готови да станем ансари на помощници на Бога. Усман каза, да не правете война. Абу Хурайра каза, в Йомуд-Дар, отивайки на Усман каза, о мирул муминин, сега трябва да вземаме сабите в ръцете си. Той каза, че Абу Хурайра, дали ти харесваш?
ти да убиваш на всичките хора и на мен? Той каза не. Това той каза, че къде се името на Бога, ако ще убиваш един човек, всичките ще бъдат убити. Зато Урера каза, аз се върнах у дома и участвах в войната. Първо разказах, той каза, че днес има време за война. Аз Абдулла бин Зубайр каза, аз в този ден казах на Усман, о Амирул Муминин, да воюваме с тези хора, защото Бог е позволил на вас да воювате с тях. Той каза, кълня се името на Бога, аз няма да воювам с тях. Тогава тези хора дойдоха в къщата. Той имаше постия. Усман на вратата си каза, че Абдулла бин Зубайр трябва да пази. Той каза, който иска да подчинява на мен, той да подчинява на Абдулла бин Зубайр. Абдулла бин Зубайр каза, аз казах на Усман, о Амирул Муминин, наистина при вас в къщата има една група, които имат помощ от Бога. И те са по-малко в брой. Да позволявате на мен аз да воювам с тези лицемери. И каза, че посъветвам на теб по името на Бога, че никой човек заради мен да не налива от кръвта си или заради мен да воюва с другия, убива на някой друг. Преди Усман да стане мъченик, Муслим Ауд разилата тарану каза, така каза, че бунтовниците имаха сила. На последния опит те изпратиха един човек, че при Усман, че той да отказва от хилафът. Не мислиха, че ако той ще отказва от хилафът, тогава мусулманите няма да наказват на тези бунтовници. Когато човек дойде при Усман, той каза, че аз преди да станах мусулманин не върших грехове. И когато станах мусулман, пазих заповедите на исляма. Защо да изоставя това място, което Бог ми е дал? Няма да се събличам тази риза, която Бог облекал на мен. Той се връщайки каза на своите приятели, кълня се името на Бога, ние имате много голям проблем. Кълня се името на Бога, че няма друг начин да убиваме Усман. Така няма да има власт и няма да има система и никой няма да наказва нас. И не е позволено да убиваме на него. Че тези изречения показват, те имаха страх. Също казват по това време, Усман е показал такава нещо, че те да мислят за война и техните сърца казаха, че убиване на Усман не е позволено. Когато тези хора, когато приготвяха план да убиване на Усман, Абдулла бин Салам, който беше глава преди исляма, на когото евреите мислиха, той е техния глава и че той е учен. Той дойде и ставайки на врата, той посветвал на тях и каза да не убиват на Усман. О народ, да не вземат сабия срещу Бога. Ако вие вземете сабия, тогава няма да имате време. Тогава мусулманите ще воюват с един на друг. Ще има кавга между мусулманите. Имайте разум. Днес вие в Дудешрия дадоха наказание с камшик, но ако вие убивате на Усман, тогава сабия ще наказва на вас. И всичките хора ще бъдат убити. И в Медина, англиите пазят на Медина. Ако вие ще убивате на него, тогава англиите ще отиват от Медина. Този съвет те имаха полза толкова,
Абдулла бин Салам, последовател на Салам, и каза, че ти си синът на еврейка, ти каква работа имаш с това? Те мислиха това, че Абдулла бин Салам беше синът на една еврейка, но не помниха това, че той по ръката на пророк Салам влязъл в исляма и пророк Салам много се радвал, когато той приел исляма. И във всяко изпитание и болка той беше с пророка Салам. И така те добреваха, техният лидер, казвайки на Тали на пророка Салам, ставайки срещу Осман, Абдулла бин Саба също беше синът на евреин. Той беше евреин. Само той казваше, той е мусулманин. Абдулла бин Салам, слушайки тези неща, отишъл оттам. Те мислеха, че много трудно от врата да влизаме. Там има хора, те са готови да воюват. Те решиха от съседите, се качвайки на стена, да убиват на мусулман. И така някои хора и от една стена отидоха в стаята. Мусулман рецитираше Корана. От кога? Той ден и нощ само рецитираше Коран, се молеше или рецитираше Корана. И нямаше друга работа. И в тези дни той върши само една работа, това тази, че преди да влязат в тези дни, той каза на двама човека да пазят имуществото на исляма, както казат в този ден, през нощта, в съня, той гледа на пророка Салам на Осман и каза, че Осман до вечерта да отвориш постия с нас. Той е знаел с този сън, че днес ще стана мъченик. Той каза да поведал на двама човека, те да пазят на имуществото на исляма, да не някой да даде вреда на имуществото на исляма. Когато тези хора влязоха в стая и гледаха, че Осман рецитирал Корана, тези напади си Мухаммад бин Аби Бакър се беше защити властта, която имаше над тези хора. Той знае задължението си. Той мисли, че аз съм синът на Абу Бакър, аз имам сила, че аз съм далечен, че всяка работа да напредва. Той напредвайки взе брада на Осман и Осман каза на него, че синът на моя брат, ако твоя баща, Абу Бакър, щеше да е тук, тогава ти нямаше да върши така. Какво стана с теб? Дали си заради Бога си ядосваш на мен? Или ти си ядосваш за себе си? Или освен това си ядосваш за мен? Че аз ви посветвам заради заповедите на Бога и казвам на вас изпълнявайте. Се срамувайки Мухаммад бин Абу Бакър се върнал. Но други хора останаха там. И една армия от Басра влязоше в Медина. И това беше последния шанс за тези хора. Те решиха, че те няма да се връщат. Един човек напредван и една язия удари на главата на Осман. И този Коран, той с краката хвърли назад. Коран дойде при Осман и кръвта падна на Корана. Те нямаха уважение към Корана. Това знаел от тази случка. На този стих, където беше неговия кръвта, това беше едно съобщение, че всеки човек
затвориха своите очи за страха от Бога. И Бог ще вземе отмъщение от тях. И той е все слушащ и все знаещият. И след това един другия човек, името на султана предна, със сабия той иска да нападне на вас. Осман иска да спира на него с ръка и ръка беше нарежен. След това Осман каза, клянем се името на Бога, тази ръка беше, който най-първо писал Корана. След това той ударил втори път, а Найла дойде там и станал на този човек. Той е нападнал на жена и пръстите на неговата жена режиха и той паднал на Осман и Осман са много ранен. И след този човек, мислейки това, че той щеше да е жив, че той е препаднал Хазрат Осман и имаше много кръвта и болка. Той е взел на неговата шия в своите ръце, не изоставил шията, докато неговата душа отиде при пророка Сърсърм, казвайки да отиде към пари Бога, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Първо жена на Осман тя не може да извика, най-накрая тя вика. Онези хора, които седнаха на врата, те влязоха вътре, но нямаше, сега станало всичко. И един свободния роб на Осман, той гледа сабия на султан, който прави мъченик Осман, той направяйки и режи неговата глава. И неговите приятели, един човек убива на него. И сега и нямаше халиф в хората, нямаха опит. И всеки остана в дома си, тези хора. И те гледаха нещата в къщата. Жена на Осман иска да отиде оттам. Един човек много лоши думи каза за нея. За един добър човек, дали той е от различна религия, той не може да мисли тези неща. По такава време, когато най-скъпоценния последовател, неговия зет и глава на мусулманите и халиф, те убиваха на него. Те така познаха лошите думи, но те бяха толкова лоши хора, че те стяха да вършат много лоши неща. Те не станаха с добри начини, нито тяхната група беше добри хора. Абдулла бин Саба, неговите приятели, и слушаха неговите учения срещу исляма. Някои за социализъм и болшевизъм харесваха тези неща. Някои имаха наказания за да някои бяха роби и те мислиха, те ще имат развитие. И те бяха много лоши хора. Ако те нямаха да вършат тези неща, тогава хора се очудват. Когато тези хора там взеха нещата, другия роб, слушайки на семейството на Осман, той нападайки убива на онзи човек, той убива на първия роб. То тези хора също убиваха на него и взеха бюти от жените
и така лязоха от къщата си под игравайки. Муслим разказвайки техните лоши работа, каза: какво те вършиха? Убиваха на Усман и когато той имаше болка и беше ранен, неговата жена и говориха лоши думи за жена на Усман. Казаха за нейното тяло и най-лошото казаха, а не жена на Усман. Напредваха това. Само се пише. Говориха срещу също Айша. Муслима отказа. Слушайки тези неща, аз искам да казвам, Бог ми е дал много велико място. Аз се гордея за това, но сърцето ми желае, че аз ще да бях на там, а не сега. То тогава аз да ги режа на парчета. Те какво имаха? За Айша, както казах, те на Айша говориха срещу нея, казах, тя е млада. И казаха, говориха срещу Айша също. Муслима отказа. След Усман каквото стана, ние знаем от тези случки, събития, че той нямаше страх от тези неща, че Усман имаше смелост и нямаше страх. В историята пише, когато тези бунтовници взеха власт в Медина, преди молитвата, те отидоха в джамията и казваха, че хората от Медина да не се събират и да не воюва с тях. Но въпреки тези проблеми и развод, Усман отиваше самия в джамията и нямаше страх от тези хора. И той дойде до тогава време, докато Бог не забрани на него. Когато развод имаше много силен, те нападаха на къщата на Усман. Той да казва на последва, той давайки кълне се в името на Бог, каза, че те да пазят своя живот, да отиват в домовете си. Дали човек, който има страх от смъртта, дали прави така, той да казва на хора да не гледат на мен, да отиват в къщите си. Той че Усман няма страх от да стане мъченик. И след това Усман разятарано, той нямаше страх. И друго има в началото на хотбе каза, други точка има в този развод. Един път Муавия отиде за Хаджрак, когато се връщат към Сирия. В Медина той се срещна с Усман и каза, че вие да елате с мен в Сирия, там вие имате защита. Той каза, че Муавия, аз искам да бъда стана съседна пророка. Той каза, че аз една армия да изпрати от Сирия да пази нас. Усман каза, че имайки една армия, не искам да вземам халява от мусулманите. Муавия каза, Амирул Муминин, хората ще убиват на вас, че може би те ще има война срещу вас. Усман каза, аз не гледам тези неща. За мен е моя Бог достатъчен. Най-накрая каза, ако не приемате друго нещо да вършат това, те хората мислят за големите последователи, че те ще станат сред вас. Те казват техните имена, вие изпратите на тях от Медина и да отиват в различните държави. Така те няма да... И те ще мислят, че от вас, че в Медина някой друг човек няма да... Усман е приел този свет. Преди разказах това, каза, как ще стане така?
на онези хора на пророк съм събрал, аз да ги изпратя различните места. Мавия започна да плаче и каза, ако не вършите такива неща, да заявите, че моето отмъщение ще вземе Мавия. Той каза, че Мавия, ти си силен човек. Аз имам страх, че да не стане жесток с мусулмани, а няма да зове така. Хората казват, те мусулман нямаше сила в сърцето, но да кажете, такава смелост, колко хора ще показват. Дали в тези събития да казваме, че той имаше някакъв страх, че имаше страх в сърцето на мусулман, и ако щеше да има страх, той трябва да казва, да изпратиш армия за мен. Аз ще дам техния заплата. Ако той имаш страх, то казваше, ако някой ще стане срещу мен, тогава Муавия ще вземе отмъщение. Той не дал отговор с това, че Муавия, ти си силен, че аз ще дам позволяване на теб, ти ще стане жесток с мусулманите. Когато мусулманите нападнаха, на тези врагове нападнаха на него, той рецитираше Корана без страх. Синът на Абу Бакър, нека Бог да бъде милост на него, напреднал, той взе брада и Усман гледал на каза, че ако твоя баща беше сега, ти няма да правиш така. Той се търпелил, слушах това и срамувайки отиде оттам. След това другият човек напреднал и той едно юлязо ударил на главата на Усман и ударил на Корана и другият човек напреднал и със сабия той прави мъченик на него. Гледайки тези събития, кой може да казва, те Усман имаше страх от тези събития. Муслим Мауд каза, че Масих Мауд ﷺ дошъл и в същия съвет дойде с Ной, Ибрахим, за Дауд, за Сулейман дойдоха и след него има системата на хилафът, както след първите пророци имаше система за хилафът. Ако с разум гледаме и да знаем истината, тогава ние трябва да знаем. Това е една силна система за хилафът, велика система. Аз казвам, ако 10 000 и семейства да дадат своя живот, да пазят тази система, а не знае за другите, но най-малко за себе си знае, че по време след историята на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледам тези проблеми на Усман и на друга страна гледам светлина и духовността, който пророк саллаллаху дал на него, гледам. Ако аз им 10 000 потомства в света и се събирайки да бъдат убити, да пазя на Усман, аз мисля, то е малко, давайки малко да купя много голямо нещо. А до малкия нашия кон давайки, да вземам един салон, то е по-хубава търговия това. И ние знаем за сеността на тези неща след тези хора. След мъченичество на Усман, че какво уважение има за халифът. Муслим Мауд каза, след Умар всичките последователи Хазрат Аланху гледаха на Усман като халиф. Той със света на големите последователи беше избираха на него, той беше зет на пророка и две дъщери, една след друга се омъжиха на него. И когато втора дъщеря беше, имаше смърт, пророк съм казал, ако третия дъщеря имах, аз щях да правя сватба на нея с Усман. В очите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той имаше много голямо уважение. В Мека той имаше глава, като беше като глава. В арабите той беше богат човек.
Абу Бакр разияллаху анху след приемането исляма и той е избрал за проповед от тях беше един от Усман. И Усман мисля правилно за него. Няколко дни след проповед Усман прие исляма. И така сабикун лавалун, че в първите хора той стане от тази група, които в първо началото на исляма, които приеха исляма. И Коран хвали на тях. В арабито имаше уважение и с тази случка му е да знаем. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледайки един сън отиде в Мека и хората на Мека, мислейки редовността не позволяваха да прави умра, пророк саллаллаху мислил, че някой уважаван човек да изпратим към мекаисите да говори с тях. Той избрал пророка, избрал Умар, Усман отговорил, че му е пророк. Аз съм готов. Но Мека, ако някой може да говори с тях, тогава той е Усман, защото той има уважение в очите на Бога. Ако някой друго ще отиде, тогава няма да има успех, колкото от Усман разияллаху анху ще има. И слушайки Усман, каза, че това е правилно. И за него изпрати с тази това събитие случка. Не знаем, че Усман разияллаху анху в неверниците също имаше много голямо уважение. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също уважаваше на него. Един път той лежеше, че Абу Бакр разияллаху анху дойде. Той лежал там. След това Умар разияллаху анху дойде. Тап пак лежал. След това Усман разияллаху анху дойде. Той вземайки своите дрехи и поправи дрехите си и каза, че Усман много се срамува. Затова, мислейки за неговите чувства, правих така. Той беше един от тези хора, Усман, от няколко от тези хора, които преди исляма никой никога не е изпил и алкохол и не е правил прелюбодействие. И този са тези атрибути там в арабите. Хората използваха алкохол и прелюбодействаха. Преди исляма само няколко хора бяха такива. Той беше необикновен човек. Той имаше много хубава морал и характер. В света той беше много, имаше уважение. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям много се радваше на него. Умар избрал на него тези шестима, който след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, с който пророк беше много доволен. Той от 10 тези хора, той е един, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че те ще влизат в рая. В деня на когато Усман стана мъченик, на 17 или 18 в петък беше стана мъченик. Абу Усман нади каза, имам в дените на Ташрик 12 Зулхаджа. Ибн Исаак каза, ето Усман него случка, когато стана мъченик, след 11 години, 11 дни и 11 месеца и 22 дни стана. И след пророка саллаллаху алейхи ва саллям 25 години стана тази случка. В другата си Абдулла бин Амр бин Усман каза, че ето Усман в деня на петък 36 хиджри след Аср молитва той стана мъченик. Той беше 82 годишен. Той имаше постия. Машер каза, той беше 75 годишен. За Усман за гроба му казват, Ия бин Мукрам каза, в нощта на събота 4 хора взехме неговото тяло. Аз и Джубайр бин Мутим, Хаким бин Хизам и Абу Джухам бин Хузайфа. Аз Джубайр бин Мутим води неговата джаназе. Муавия каза, така стана. Тези 4 слязоха в гроба му. Джубайр бин Мутим с 16 хора
води джаназе намаз на Усман ибн Алама ибн Саад каза, че първата традиция похова за 4 хора. 4 човека се молиха джаназе намаз. Абдулла бин Амр бин Усман каза, че в нощта на събота Усман в Магриб иша Арше Кокаб погребиха. Раби бин Малик от баща си каза, че хората искаха, че да погребват своите хора в Хашр Кокаб. Хашр е малкия Малик. Кокаб беше името на един последовател. Негова градина беше до Джанатул Баки беше едно място. От Усман бин Афан казваше, че един човек ще умира, който беше добър човек, той ще там в Кокаб ще бъде, хората ще починяват на него. Малик бин Абу Умар каза, че Усман беше първият човек, който беше погребен там. И за погребение на Усман една традиция има, че до 3 дни тези бунтовници до 3 дни не позволяваха да погребват на него. Не позволяваха да погребват. От Ахри Табри пише, Абу Башир Абди каза, че Усман телото му беше там за 3 дни. Не погребиха на него. След Заким бин Назам, Джубайр бин Мутам казаха на дали говориха за погребението. Той да вземе позволение от негото семейство, Али правил така. И те позволяха на Али, когато тези бунтовници слушаха това, те седнаха с камените и с джаназе. Само няколко хора от семейството излязоха. Те искаха в едно място в Медина, където Ашре Кока беше. Евреите погребиха своите хора там, когато те хвърлиха камъни на Усман. Когато пристигна тази новина до Али, той съобщи на тези хора, че да не вършат такава нещо. Така те се спираха, водиха джаназе в Ашре Кокаб, погребиха на Усман. Емир Мавия имаше сила на хората, той заповядвал, че да нарушава стена. Този гробище влязъл в Джанатул Баки. Той заповядвал на хора, че те да погребят своите хора до около Усман. И това стана до Джанатул Баки, гробище до мусулманите. Това купайки това място, Усман влязъл това място в Джанатул Баки. Няколко неща ще разказвам в бъдещето. Има малко в следващия петъчен проповед. Днес има няколко невидими джанази, искам да ги разказвам. Първо, Молви Мохамед Индрис Феро, Мублик Сисла Еври Кост, 27-28 февруари в нощта. И той почина и беше болен. Инна лилахи инна илайхи раджиун. В Еври Кост. Той беше от Еври Кост. В началото той отиде в Буркина Фасо. Той говореше много добър арабски. В 60 години той приели Ахмадия джамат. 83-та година той отиде в Пакистан, където в Пакистан Джамия Ахмадия той завърши учението като мисионер. Отиде в Еври Кост и служил там. Гана и Буркина Фасо служейки. Септември 2007 година той пак отиде в Еври Кост. Той беше муси. За Пакистан той разказал, той има много интересна случка. Колкото пари той имаше, той взе билет и пристигайки Пакистан не каза на никой, нито на джамаат Еври Кост, нито в Пакистан никой. Когато пристигна, излиза от аеропорт, гледа, че един човек има, отиде при него. Този човек дойде при него и питал, че откъде си. Той не знаеше английски, не знаеше
той е говорил на арабски изречения. Той взе на него във Андия хал. Той каза, този човек, че в съня жена ми гледа, че един гост ще дойде, ти си докарал този гост. Той каза, за това дойде на летището, че вие дойдохте и стоиш така. Аз мислих, че ти си този гост, на който ме жена гледа в съня. Той разказваше тази случка и казваше, че аз се молих по пътя и това също. Това е чудо чрез молитва, че Бог поправи нещата преди една нощ. Жена на този Ахмади в Крачи тя гледа в съня, че аз идвам. И така отиде в Андия хал и така пристигна до Рава. Много добър човек и се молеше винаги. Каюм Паша се мишен чарж every request каза. В Буркина Фасо ние работим 3 години заедно. В Every Coast ние заедно работихме. За джамата и с Мусия Муласрам той имаше много обич. Беше много добър човек. Се молеше и много помагаше на хората. И учеше на децата и пазеше в семейството си. И служеше на религията винаги. Гостоприемлив беше. И много добър начин, много добър начин проповядваше и много знание имаше. Хората харесваха на него. Където седеше за проповед, хората се събираха около него. Пазеше молитвите си, истински сънища гледаше. И много добър човек ме Садик Джалуса и Молем Еври Кост пише. Молви Идрис Феро. За джамата и за хилафът той обичаше. Винаги беше готов да даде жертва за джамата. В Еври Кост гледах в Еври Кост. Никой не добър човек има от него, който обича на джамата. Когато питаха на него, че вие каква националност имате, то каза, нито съм африкан, нито съм евреин, нито от Европа, аз съм само Ахмади. Той беше първите Ахмади от Еври Кост. Баса Сахиб Мубалиг Еври Кост пише, винаги съветваше на хората да имате силна връзка с хилафът. Казваше, аз имах всички благодати чрез хилафът. Много знание имаше. Джуда, френски и урду. Той говореше с много добър начин. Имал калам имаше. С вахабите говореше с много добър начин. Един Ахмади, Бай Абдулла, Сан Педро, така пише, че пристигна в Вахаби джамия и там за разговор казаха, чрез Корана ще говорят от сутрин 8 часа до вечерта 6 часа. Много говориха, Молви Сахиб, са такива начини говорили с хората, че те не дадоха отговор. И казаха, че Ахмади имаше победа в това. След това каза, че него той имаше библиотека в проповед. Той знаеше наизуст тези, дали на урду или на арабски, на френски език. И той веднага казваше тези аргументи. Се молеше, винаги се молеше и казваше на другите да се молят. Една дъщеря и 4 синове има. Нека Бог да даде възможност на тези неговите деца да имат с силна връзка система, както той желаеше те да станат на система. Те нямат силна връзка с системата. Нека Бог да благослови. Нека Бог да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Друго, джаназа има госпожа има Найка Каре Сайба, жена на Мохамед Али Касем Миром Мишен Шах Юганда беше. 20 февруари тя починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
много учена жена беше, имаше много кураж. Кари Сахиб каза, че аз имам успех в съм мисионер и тя от Юганда, моята жена. Но тя имаше много силна предаността, когато се имахме сватба. Тя беше 19 годишна. Ти не знаеш ли да рецитира Корана. Ти имате сила за това. Тя учи да рецитира Корана и мисля си за Корана. И тя служи с различни начини на джамата. 2005 година Садаладжина стана. Тя много проповядваше. Един-два пъти тя отиде в затвора. И в тя не грешила. И хората имаха жестоки неща вършиха срещу нея. Тя беше един пример с кураж на Ахмедите. Даваше отговор на техните обвинения. Нейният дъщеря каза, тя дали беше здрава или болна, винаги пазваше молитвата си. В Рамазан правеше такав. Тя не даваше обвинения за себе си, но за религия даваше винаги отговор. За политикал форум тя също е работила. Тя беше мусия. Тя застави мъж, 6 деца. Двама са мисионери. Следващото джаназе Карнуи Калек Сахиб от Сирия. 10 декември почина, 41 годишен беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В него семейство Ахмадия 1928 година. Молана Джалалудин Шам Сахиб от Дамишк отиде в Ефа. Първи Ахмадия Рашид Баки Русти Сахиб и неговия прадядо Али Сахиб Калек и неговия брат Мохамед Калек Сахиб и баща Таха Калек Сахиб Сабек Джамаат Талхан правиха бейт със семействата си в Израил. Негово семейство преселва в Дамишк. Той беше много преданост, имаше, пазваше молитвата, даваше данъка закат, харесваше на халифа и служише на джамата. Въпреки че беше болен, но помагаше на другите, много добър човек беше. Той 2 жени и 3 малки дъщери изостави. 2 дъщери са в Фено. Васим Мохамед Сахиб, председател, каза, че когато казахме на него, особено, той докарваше на ранените в болница и той работеше без да има страх. И така хората на Амла, комисията, пътуваха с него. Когато казвахме, веднага идваше и много усмихнах човек беше и от сърцето вършеше нещата. Данъка закат даваше на време. Последната година той даваше много повече пари, помагаше на Ахмедите. Че той не говореше много малко. Заради добро намерение той дал добър пример на другите. Хадиджа Али, неговата жена, каза, мой мъж с благословието на Бога беше много, имаше предаността, обичаше на джамата, помагаше на хората и помагаше на мен в къщата. Много харесваше на своите дъщери и възпитаваше на тях, седейки на тях, говореше с тях за джамата, с благословието на Бога. Последна година той служил на джамата и много се радваше за това. И неговия брат от Лейла, Акрам Икрам, че преди бейт, той правил бейт заради него, неговия брат Афсет. Преди бейт ние знаехме, че той имаше много добър морал. Той не беше богат, но пак помагаше за другите бедните роднини. То нещо, което действа на мен е това. Един път той имаше много хубава работа, че той дал всичките земи. Той не събрал тези пари. След това неговия брат ще каза,
той е дал пари на лелите ми. Казах, че аз съм здрав, аз нямам заем, аз съм богат и повече пари аз искам да харча на бедните и трябва така. Той каза, че това беше чудо за мен. В живота така пример не гледах на друго място. Каза, ние двама братия, когато правим бейт, той много възпитаваше на нас за беркати на хилафът. Той разказва случките. Ние имахме сила към хилафът в сърцата си. Неговият брат Мотис Казак, който е учител в джамия Канада, че моя брат много харесваше на халифа. Нашите предци бяха Ахмади, но не знаем нищо за Ахмадизмат. Мой брат за Хизрака от в Халеб отиде. Той се срещна с Ахмадите и за джамаат говориха. Се връщайки, аз гледах в саjdete се молиха много и плачеха. Аз гледайки това и питах. Той каза за джамаата за мен. След това аз преди беше Ахмади, но след това той чел книгите на учението на джамаата и гледайки един сън, аз отново правих бейт. Моя бейт беше заради моя брат. От семейството той те бяха Ахмади, но те не бяха Ахмади. Затова отново правиха бейт. Той много проповядваше, за халифа много се молеше. То беше муси и той знае, че той ще има смърт. Преди няколко дни той говори, той каза на своя майка и на жените си. Следващите джаназе госпожа Фарат Насим Равва, Мохаммад Ибрахим Сахиб, Ханиф, мастер Распари, тя беше неговата жена 26 декември тя почина на Лехраджио. И баща Мия Илмдин Сахиб, дядо Мия Кутбудин Сахиб, Води Нангал, Зила Гурдаспур, там бяха. Те бяха от последователите на обещания Мусия алейхи салам. Тя имаше много хубави начин, само салат, пази таджуд, се молеше търпелива, помагаше на бедните. С халифът има силна връзка, имаше предаността, даваше данък закат на време, много пъти. В различни начин тя представи бижутите си, тя беше мусия, тя изостави трима синове и 3 дъщери и много внуци тя изоставила сред себе си. Ние две внуци са Мраби сестра, един син е Мраби сестра. Нека Бог да прощава на нея, на всичките тези починени да прощава на всичките и да улечава техните места в рая. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله